Идва ли? Идва право към нас да еба неговата майка. Е там, виж ко. Симо. Да видим на къде ще иде, но мисля, че там е по-спокойно. Елате да стан. Да знам, тук не е по-хубаво. Ето го. Няма нищо. Просто стана брутален клипа. Той не спъка рибата. Всичко смуква. Отивайте на викни другите е там. Ей там. Само да ви видите спорта. Без спорт за там. Да, точно. Леле. Клип ли правиш? Естествено ще правя клип. Как няма да правя клип? Горе да отивам. Тук е колчета пак. Тотко, на къде отиваме? Ей там. Отивайте, тръгвайте към уния дървета. Еде! Към дърветата се замани. Татко къде остана? Той ще се опре. Левардо не е там. Татко каза на там. Мамка ти.